Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа нашата църква и общо какви продаваме. Нашата е за Бог. Ето тук тениските може да видите. Тук има гривни, тук има чорапи, тук има герданчета на кръст. Тук има шапки. Тук има кръст. Тук има книги. Снимам. И тук. Поредния влог ли е? Къде са тези книжки? Да, втория ми влог, за сега имам само един атакис. Тук имаме и книги, имаме тук и тук. Така, сега ще ви покажа улицата. 50-ната в махалата. Ето тази. Ето. Тази църква. Тук може да разберете, защото тук имаме надпис и има един кръст. Сега ще ви го покажа. Ето го. Ей там. Ето. Видяхте ли, че зумнах? Айде, идват да си купат. Приятели, това беше всичко от мен. Стана много шумно. Чао.